Информацията, която ще обсъждаме в това подробно видео, разкрива как интернет отваря иновативни начини за създаване на приходи. Ще ви обясним по прост начин съвременните тенденции на световният пазар в областта на труда. Някой ще ни помогне да разберем съвременните начини, създадени за работа, и ще ни даде изход в областта за генериране на доходи. Някой друг ще помисли сериозно, но сигурно. Ако сте отворени за информация и ако гледате до края, обещавам, че всичко ще стане ясно. Кой съм и защо предлагам да обърнете внимание на това видео? Казвам се Кирил Неделчев и съм на 46 години. Света на технологиите и компютрите ме очарова преди 6 години и вярвам, че има професионално бъдеще. През последните месеци, имайки повече опит и познание в методите за създаването на бизнес и доход чрез нашия компютър, започнах да проучвам всяка нова идея, представена за работа чрез интернет. В сътрудничество с група от иновативни хора, ние изучаваме всички положителни и отрицателни възможности, преминаващи до нас. Търсейки на идеални решения за работа чрез интернет, преди няколко дни открихме една иновативна идея, която по наше мнение е идеалният избор за работа. Свързващ три тенденции. Първата тенденция е интернет. Колко е голям и колко бързо се изгражда. Например, Фейсбук. Преди около 10 години Марк Зукерберг, седнал в една стая в Харвардският университет, ражда феноменалната идея за Фейсбук. От това скромно начало, над 1 милиард хора са вече онлайн, което ние наричаме в социалната мрежа Фейсбук. Фейсбук е първото онлайн приложение, което достигна да струва повече от 100 милиарда долара с пускането. Компанията Zynga, изграждане на игри като Farmville, излезе наскоро на фондовата борса и се оценява на 1 милиард долара. Радио Пандора, онлайн радиостанция, оценена на 2 милиарда долара. Групон, когато излезе на фондовия пазар, продаде акции на стойност 12,5 милиарда долара. Какво общо има всичко това с нас? Замисляли сте се, кой е отговорен за огромният брой потребители на Facebook, Twitter и други? Не който е създал приложенията, а кой ги разпространява с огромна скорост? Това е много добър въпрос. Ако разберете отговора, ще разберете всичко от тук нататък. Отговорът е ние. Ти, аз и всички ние, които разпространяват тези приложения с голяма скорост. Как направихме това? Просто поканвайки всички наши приятели, наши познати, но и много други хора, които срещаме да се присъединят и станат потребители на тези приложения. Всички ние изграждаме Фейсбук. И ние сме тези, които докараха на тази социална мрежа 1 милиард потребители и на много други приложения, стойност и астрономически печалби. Нека разгледаме следният пример. Ако през годините от създаването на Фейсбук ние сме предложили на 10 приятели да станат потребители, както и те на други 10, и други 10, и те на други 10, създадоха се повече от 10 000 потребители на Фейсбук. В крайна сметка, може би започнаха, защото ние започнахме да го препоръчваме. Точният брой на потребителите, който по същество е резултат от теб и мен, никога няма да разберем, тъй като това е тайна от всички приложения, които са работили до сега. Не би ли било разумно и справедливо и ние да имаме награда дял от стойността на тези приложения? В този момент, нека обясним втората тенденция на пазара – приложения за PC и мобилни устройства. Един изненадващ аспект е, че мобилните потребители, които използват интернет, ще надминат през 2014 година потребителите на настолните компютри. Това показва впечатляваща тенденция. Също така, всеки месец има над 2 милиарда сваляния на приложения и е изчислено, че до края на годината този брой ще става всяка седмица. Всички тези приложения, които изтегляте или на мобилния си телефон, или на вашия таблет, или на компютър, означава пари за някой, който ги е създал. Но кой разпространява тези приложения с такава висока скорост? Ние ги използваме и препоръчваме на други потребители. Чрез интернет, например, избирайки това, което харесваме на Фейсбук и с опции изпрати на приятел и по различни други начини, тези приложения се разпространяват от край до край на планетата с наша помощ. От целият този процес, отново никой от нас няма финансово обезщетение. Не би ли било справедливо ние също да имаме малък дял от милиардите печалби, създадени от разпространението на тези приложения, което в действителност правим ние? И третата световна тенденция на пазара е развитието на туристическата индустрия. Това е най-голямата индустрия в света по отношение на оборот с 6,5 до 7 милиарда долара оборот. Изненадващо е, че 90% от оборота е онлайн.
Изчислено е, че към 2020 година ще достигне 1,6 милиарда туристи. Тоест, ние имаме огромен глобален оборот, който на практика преминава през използването на интернет. Би било много интересно, ако бихме могли да имаме приходи от този огромен обем, използвайки интернет. Всичко по-горе е много интересно, но как да се комбинира и защо ни засяга? Хайде да видим основната част на тази презентация. Ако сте отворени за информация и търсене на нови идеи, ако разберете следващия слайд, всичко ще бъде разбрано нататък. Преди няколко дни е създадена първата компания, която произвежда приложение и плаща на тези, които я правят известна. Разпространява се чрез интернет в световен мащаб. И първото приложение е свързано с туристическата индустрия. Създаде комбинация от трите основни тенденции на световният пазар – интернет маркетинг, приложения за мобиле и ПС и номер 1 в индустрията по оборот. Обърнете внимание, за да участваме, не е необходимо да имаме смартфон. Можем с един обикновен компютър да имаме достъп до нашата дигитална агенция и каквото казваме по-долу. Най-важното е, че ние като потребители на това приложение ще можем да го препоръчваме и на други потребители, точно както направихме с толкова много – Facebook, Twitter, различни онлайн игри, програми, приложения и така нататък, които ние предложихме отблизо или чрез интернет. С тази разлика, че тук ще сме възнаградени за разпространение на информацията. За да започнем, има два варианта. В първият вариант може някой да участва безплатно. Като свободен член придобива собствен туристически онлайн цифров офис, както и възможността да прави пари от резервации, направени през него. Тази дигитална агенция е на негово име, осигурена безплатно от фирмата и всяка резервация, направена от самия него или от приятели, познати и така нататък, или насърчаване чрез различни социални мрежи, компанията връща като комисионна част от печалбите, които са генерирани от тези резервации. Изяснявам, че не става въпрос за точки, а за истински пари. В повечето хотели има показател SAFE – гаранция за най-ниска цена. Ако направим резервация в някой хотел с надпис SAFE, фирмата ни гарантира 110%, че имаме най-ниска цена. Какво ще каже това? Ако в рамките на 24 часа намерим в друго туристическо бюро цена по-ниска от нашата резервация, фирмата ни връща 10% върху разликата и по този начин ни гарантира 110% най-ниска цена. Въпреки това, генерираните такси са малки, като комисионна за резервации, направени в онлайн туристически агенции. Това отнема много време и хиляди членове да пътуват от нашия офис, че сумата да бъде задоволителна. Свободните членове могат да препоръчват други потребители на приложението, но няма да имат икономическа изгода от разпространение на информация. И вторият вариант, който имаме, е да станем пълноправен член на приложението. Както ще видите и след това, като пълноправен член, участваме в невероятен план на заплащане, което по наше мнение е най-добрият, който сме срещали за работа по интернет. На практика това, което имаме като пълноправен член, е продукт от приложението, което компанията е осигурила за нас, а именно достъп до евтини почивки по целия свят. И в същото време ние имаме право да разпространяваме тази информация, създавайки доход. Нека да разгледаме в този момент какви привилегии ние придобиваме като потребители членки на това приложение, движещо се в областта на туристическата индустрия. Какво дава компанията на тези, които сме пълноправни членове? Като пълноправен член, ние имаме три ползи. Нашият онлайн механизъм за резервация, който ни плаща, фан пътувания, фан почивки. Нека да разгледаме сега тези един по един. Първото е онлайн туристическа агенция на наше име. Второто е фан пътувания. Фирмата използва покупателната способност на броя на своите членове, за да наеме на едро цели групи от луксозни хотели, круизни кораби, полети и така нататък, създава туристически дестинации и ни връща това, което спести, на практика ни дава невероятни цени за тези дестинации. Вместо да наеме една кабина в един круизен кораб, отива и наема целият кораб за нас за различни круизи. Вместо да наеме една стая в един хотел, тя наема цели хотели за различни периоди, плащайки 20 до 25% от стойността. Използваме нашата покупателна способност и постигаме изключително добри цени. Фан почивки. Като членове ние имаме достъп до хотели, пътувания до дестинации по целия свят и в нашата страна с отстъпки, които достигат или надвишават 75% от действителната стойност. По какъв начин става това?
Позволете ми да обясня накратко. Знаете ли какво е ваканционни програми, таймшаринг, за определено време? Преди 20-30 години, но дори и сега, някои компании започват да продават почивки до различни дестинации, конкретни дати и продължителност до 20-30 години. Някой е платил на днешни пари от 10 000 до 50 000 евро за закупуване на стая в луксозен хотел, например Крит, в дадена седмица, например от 1 до 7 юли, в продължение на 20-30 години. На практика купува тази стая в продължение на 30 години за датите, които искаше, с нотариален акт. Този договор се нарича за определено време. За да не ходят всяка година на едно и също място, те биха могли да обменят седмицата и стаята, която са платили с други членове, които имат същата програма в различни части на света. Обаче големият проблем е, че хората не могат да планират живота си в продължение на 20-30 години, тъй като нещата се случват неочаквано и условията се променят. Резултатът е, че повече от 40% от тези вече платени стаи да останат накрая празни. Така компанията с Фан Кондос намира за нас тези 40% от незаети стаи за почивка, без да се налага да плащаме 10 000 или 50 000 дадени от други за тези стаи. И можем да отидем в такива с отстъпка, която достига или надхвърля 75% за една седмична почивка. Така че, с една дума, ние като членове и потребители на приложението получаваме следното. Достъп до евтини почивки до различни глобални дестинации, но също така и в Гърция и Кипър. Второ, способността да препоръчваме това заявление и на други хора и да създадем доход. Преди да разгледаме един от най-модерните начини за генериране на приходи, да поговорим за цената на участието, като пълноправни членове да имаме достъп до всичко по-горе. Но каква сума би било разумно да поиска компанията, за да имаме достъп до продукта с икономически пътувания, за което други са платили $1000? Каква сума бихме били готови да дадем, за да създадем наш собствен онлайн бизнес от вкъщи с помощта на компютъра ни? Сумата, която ще видите, може да ви изненада. Тя може да бъде еквивалент на програмата Timesharing за определено време, обаче не е толкова. Не е нито 50 000 евро, нито 10 000 евро. Сумата е много по-малка от 1000 евро и достатъчно по-малка от 100 евро. За да създаде някой собствен онлайн бизнес с пълен достъп до продукта, икономически почивки по целия свят, месечната цена е само 18 евро или $25. И така, започваме нашият онлайн бизнес без наем, без служители, без офиси, без сметки. От дома ни и с помощта на компютъра ни с $25 на месец. Компанията ни дава пълен цифров офис, съвременни средства и форми, готови за да я насърчаваме, че да намерим сътрудници навсякъде по света. И поема да фактурира, да събира, да подкрепя и обучение на всички членове партньори, а именно нас. Плаща нашите комисионни на седмична и месечна база, както сега ще видите с няколко опции. Кредитни карти, сметки, различни други налични средства, чрез интернет и така нататък. Нека да разгледаме в този момент как ние печелим пари, да се разбере размерът на възможност, която е създадена за всички. Важно, приходите, които ще видите, не се получават от направени пътувания. Тогава те остават икономични за членовете. Приходите ни се получават от месечен абонамент от $25, който даваме, за да имаме достъп до продукта икономични пътувания. Това е много важно, тъй като на практика е създаден на фиксирани месечни такси, без да зависи от това дали и кога ще пътуват тези, които започнаха да участват в приложението. Да отбележим една важна подробност. Всички малко или много сме чували или са ни предлагали приятели или познати да купуваме козметика, сапуни, кафе или нашите витамини от фирми, занимаващи се с мултилевел. Някои опитахме отличните продукти, някои опитахме да успеем, някои натискахме познати и приятели, а някои избрахме да не се занимаваме никога с тази дейност. В идеята обаче, която обсъждаме, всичко е различно. Няма значение дали имате много познати, приятели или огромен семейен кръг. Няма значение дали работите на друго място, дали се занимавате с нещо или сте безработен. Няма значение дали имате малко или много свободно време. Няма значение дали сте успели или не в мрежовият маркетинг. Няма значение дали
сте се занимавали или не с мрежов маркетинг. Тук тези техни опасения ги изпреварваме. С използването на интернет отваряме хоризонтите на действията ни в световен мащаб и разбиваме стените, които виждахме в миналото. Нека първо да видим как компанията гледа кой абонат работи, за да му даде комисионна. Използва един метод за записване и поставяне на членовете и в световна мрежа, който се нарича 3x10 Forset Matrix. Напомням ви, че във всички други приложения, Facebook, Twitter, онлайн игри, приложения и други, има неяснота. И ние не виждаме стотиците членове, които използват тези приложения, защото ние сме ги предложили на други хора и тези други на други и така нататък. Тук пейзажът е ясен. Фирмата, за да създава и предоставя комисионни за нас, записва точно откъде са дошли нейните членове, кой препоръчва приложението и поставя всеки в един глобален списък с места за членове. По този начин всички ние имаме ясна картина от дигиталната ни агенция, всички хора, които научиха за приложението, защото ние сме работили за това. С това записване става ясно кой работи и разделя комисионни пропорционално за нас. Финансов план или как ни се заплаща. Важна забележка. Ако някой пълноправен член не иска да прави препоръки или не го интересуват приходите, няма абсолютно никакъв проблем. Може да остане пълноправен член и да има пълен достъп до всички оферти, предоставени от приложението с отстъпки за пътуване. Да разгледаме как ни се заплаща. Първият начин за заплащане е механизъм резервация, който плаща. Вторият начин е Forset Matrix на месечна вноска. Третият е бонус крайни плащане, чик бонус, също на месечна вноска. Четвъртият начин е бонус кодиране, кодет бонус на седмично плащане. Петият е Fast Start бонус, за които започват, плаща се един път на втората седмица. Първият е онлайн туристическа агенция на наше име, чрез която се правят резервации. Вторият е 3x10 Forset Matrix. По този начин комисионни започват да се плащат само на пълноправни членове на дружеството. Когато започваме, заемаме едно място в световната мрежа на фирмата. Под всяко едно място има по 3 свободни празни места, за да се поставят нови членове на приложението. За всеки нов член, който заема тези свободни места, ние ще получаваме по $1. Също така, под тези 3 нови абоната има по 3 празни свободни места, за да се поставят нови членове на приложението. И за всяка едно от тези места ще получаваме по $1 на месец. По същата логика на трето ниво има 3 по 9 27 места, на четвъртото 3 по 27 81 празни места, на пето 3 по 81 243 места и така стигаме до седмо ниво, където има 2187 места и всяко едно ни дава по $2 на месец. По същия начин продължаваме и на следващите нива, на 8, 9 и 10 и всички тези свободни места, когато се заемат от нови членове, ние получаваме за всяко едно по $1. Само от седмо ниво получаваме по $2 на месец. Да направим 3 важни бележки. Първата е, ако една матрикс е запълнена изцяло до седмо ниво, ни дава доход от $5466 на месец. Ако една матрикс е запълнена изцяло до 10 ниво, ни дава доход от $90,000 на месец. Компанията дава възможност на всички членове да спечелят до 7 ниво максимален размер сума до $5466 на месец, само с 3 лични препоръки по $25 и без никакви предварителни условия. Третият начин на плащане е Magic бонус, който се заплаща на месец. При 3 лични препоръки се класираме на ниво бронз. При 6 лични препоръки се класираме на ниво сребро. При 10 лични препоръки се класираме на ниво злато. За 20 лични препоръчени сме вече в сапфир. За 50 лични препоръчени се класираме на ниво рубин. За 100 лични препоръки се класираме на ниво диамант. И тук е важно да отбележим, срещу всяко едно ниво има съответния процент сума, която се получава еднократно на месец върху матрикс бонуса на нашите лично препоръчени членове. Например, ако имаме 10 нови члена, които печелят по $400 от Forset Matrix, ние ще спечелим допълнително 30% или 10 члена по $400 по 30% е реално на $1200 всеки месец от този бонус.
Ако имаме 20 нови члена, които печелят по $400 от Forset Matrix бонус, ние ще спечелим допълнително 40% или 20 члена по $400 по 40% е равно на $3200 всеки месец от този бонус. Magic бонус е най-добрата награда за тези от нас, които работят и правят препоръки. Споменавам отново, че не е необходимо препоръките да са от нашия кръг на общуване, но който е да започне от нашата регистрационна форма, която ни дава компанията от всяка точка на света. Четвъртият начин на плащане е премия кодиране, кодият бонус. Кодираните бонуси стартират след като запишете вашия трети абонат. За четвъртия, петия и шестия получаваме по $5. За седмия, осмия, деветия и десетия съответно по $8. За 11-я и така до безкрай по $10. Нека да видим какво получаваме за тяхните първи трима. На четвъртия първите трима по 5 са $15. Съответно на тяхните първи трима по $5 е равно на $45. Съответно на тяхните първи трима по $5 са 27 по 5, 135. На тяхните първи трима 81 по 5 е равно на $405. Това е за четвъртия, за петия и за шестия и така до безкрай. За седмия, за неговите първи трима получаваме по $8, $24. За тяхните трима първи по 8 пак е равно на $72. За тяхните първи трима пак по 8 е равно на $216. На тяхните първи трима по 8 е равно на $648. И така до безкрай. За 8-я, 9-я и 10-я абсолютно същото. Отиваме на 11-я. На 11-я получаваме за първите трима по $10 или $30. На първите тяхни трима пак по 10 е равно на $90. На първите тяхни трима пак по 10 е равно на $270. На първите тяхни трима пак по 10 е равно на $810. И така до безкрай. Кодираните бонуси се изплащат за първите трима на всеки абонат, който е кодиран с вас. С кодираният бонус за тези от нас, които виждат това предложение за работа с необходимата сериозност, можем от първите месеци да създадем доходи от 100 или дори $1000. Има и друг метод на плащане. Друг бонус, който компанията дава само на хората, които започват. Наречен Fast Start бонус. Тази комисионна означава това. За всеки, който започва, ако в едноседмичен срок препоръча 3 нови членове на дружеството, ще получи $25 комисионна, а именно дадената сума, за да започне. Това дава ясна цел на всички наши нови партньори от самото начало и мотивация да се занимават от първия ден. И практически едновременно връща сумата за абонамента и полага основите за създаване на приходи от първия месец. И шестият начин на заплащане е карт бонус. За хората, които ще работят повече и ще развиват бизнеса си, фирма да плаща за нас една сума, която започва от $400 на месец, за да я използваме за закупуване на автомобил по наш избор. Ако имаме наш автомобил, който е до 5 години, можем да сложим отличителни знаци на фирмата и тогава ни привеждат сумата в брой всеки месец. Разбирам, че таксите за някои са големи, обаче огромни са и милионите, които създават толкова години фирмите, които споменахме в началото на презентацията. Или Facebook, Twitter и други приложения. Всичко се променя в интернет. Фирмата ни плаща от приходите си, защото някой научава от нас за това приложение. Толкова е просто. Тази идея, приложение, можем да препоръчваме във всяка точка на света без географски ограничения. Не преминава от страна в страна, защото е отворена за целия свят от самото начало. Разбираемо е, че милиони хора ще искат да научат повече за тази нова компания. Момента, в който сме били информирани, е идеален, тъй като ние сме едни от първите хора в България, но и в света. Така че, за да започнете, трябва да сте попълнили една форма, изпратена до вас от човек, който ви покани днес на тази презентация. Отваря ви се страницата, която виждате. За да започнете, кликнете на Join Now. Отваря се следният прозорец. Дадени са 3 възможности. Първата е свободна за тези, които не искат да участват в пълната програма. Компанията им дава само онлайн агенция и нямат достъп да пътуват като членове и не участват в плана за комисионни. Вторият и третият вариант е за тези, които искаме доходи от тази работа.
При вторият вариант започваме с $25 на месец. Това обикновено избираме повечето, които започваме. Докато в третият вариант ние даваме за една година $300 или около 222 евро и компанията ни дава от самото начало ниво сребро, т.е. 20% мачик бонус от нашите препоръки. Натискайки Join All, в една от тези възможности ще преминете към формата по-долу. Това го оставаме както си е. Поглеждаме спонсора дали е същия човек, който ни е препоръчал. Попълваме имена, фамилия, емайл, телефон, адрес. Избираме страна България. Тук пишем БГ. Местоположение, пощенски код, усернаем, име и фамилия. Избираме парола. Отбелязваме квадратчето, че сме съгласни с условията и натискаме Continue. И стигаме до начина на заплащане. Най-лесният начин за заплащане е да се използва някаква карта. Няма значение каква е картата. Кредитна, разплащателна, дебитна. Попълват се данните, които са необходими от картата. Натиска се Continue и с всяка една карта, на която пише Visa или MasterCard, можете да направите вашето записване. Специално за тези, които избират да започнат още сега, ще направя нещо, което ще служи за подпомагане в началото. Ще могат да използват напълно безплатно това видео, което гледате в момента, за да можете да покажете и вие на друго място. Това видео ще бъде ваше, ще го имате безплатно и аз ще представя вместо вас подробния устройствен план на компанията. С една голяма разлика. Всеки, който кликне върху опции "Започни сега" или "Интересуваме", ще му се покажат вашите форми за регистрация и за "Интересуваме", които всички ние имаме като пълноправни членове. Така че всеки, който види вашата страница и се интересува или иска да започне, ще започне във вашата група от сътрудници. Най-важното нещо е, че от началото ще имате възможност да преминете в действие с този метод. Освен това, да припомня, че в това начинание вашият успех е и наш успех, според плана, който анализирахме. Идеята според мен е много проста и е идеална за всички нас. 3 лесни стъпки. Първо, започваме. Второ, споделяме идеята с другите. Трето, генерираме доходи. След като започнете, нашият екип в България и аз лично ще бъдем до вас, за да разработим заедно начини на действие. Освен това, ще имате достъп до специален сайт за членовете на нашия екип с безплатни видеоуроци на български език, който ще ви помогне да направите силен старт. Ние сме в началото на страхотна идея за генериране на доходи, подходяща за всички, в точното време и с правилните хора до нас, за да ни помогнат да успеем. 6 причини. Защо да започнем? Първо, защото започваме с $25, нашият онлайн бизнес. С малко усилия успяваме да върнем инвестицията, която сме дали и не плащаме отново абонамент, тъй като излиза от печалбите. Второ, защото интернет и създаването на приходи от нашия компютър е пазар, който бързо нараства на световно ниво. С тази компания ние имаме възможност да участваме на световния пазар, без да е нужно да инвестираме пари, за да получим опит в областта. Трето, защото сме от първите хора в България и света, които научават за този нов метод за генериране на доходи. И поради това има кандидати, сътрудници, които чакат да научат и в крайна сметка ще научат от някой за тази иновативна идея. Четвърто, защото в България хората, които са безработни и като цяло, които търсят алтернатива за създаване на допълнителен доход, са много, особено след промените настъпили в страната ни през последните години. Пето, защото ни харесва да пътуваме, особено икономично пътуване до места, които не бихме посетили при нормални условия, дори и като пълноправни членове, независимо какви доходи имаме, се възползваме от продукт на компанията, която ни предоставя икономическа почивка на различни места по света. Шесто, последната причина да започнете е причината, поради която започнах и аз. Аз си казах, че бих се опитал да видя дали ще работи и за мен, тъй като работи за хиляди други хора по света. Защо да не започнете? Ако мислите, че 100% от всичко, което видяхте в тази презентация е абсурдно, че не работи, че няма да ви помогне да генерирате приходи от вашия компютър или че няма начин да се създаде доходи чрез интернет, внимание, обаче, отбелязвам отново, че ако сте 100% сигурни, че няма да ви помогне, само тогава ще се съглася с вас и ще ви кажа, не започвайте. Причината е очевидна, защото само тогава няма да мога да ви помогна. Добро начало, добър успех!